стари игри, новите игри, защото в момента новата вълна почна и аз съм много ентусиазиран, защото това нещо беше изчезнало много години и мисля, че никой няма да се появи на български. Ами поредния фестивал, отново сме тук, за да докажем, че новата вълна е сериозна и наистина възраждаме жанра. Забавно. Привличате хора. Надявам се. Авторите, може би с някакво носталгично мислене, са решили отново да се опитат да върнат тия игри, което аз мисля, че ще стане, защото в момента компютърните игри малко са, така да се каже, по-отлежали, конзолите се намесиха и вече в българските сърца има повече време за нещо по-различно. Ами със сигурност си бяхме на точното място между всичките и интерактивни съвъртения, карти, компютъри, анимета и всичко останало. Посещаемостта не беше колкото на останалите места, но пак се заслужаваше, защото малкото хора, които минаха, със сигурност оцениха това, което намериха. Има сериозен интерес към старите книги игри, към новите и въобще мястото е много живо, много приятно, много младо, всичко е на 6. Има още много какво да се желаем. Чували сте за книгите игри? Да, чували сме. Даже малко сме играли. Браво, и сте ги играли? Бихте ли отново пробвали? Да, защо не? Аз съм Здравко и се радвам, че книгите игри са много тук след толкова дълго отсъствие. Аз имах доста значима колекция книги игри преди време. Радвате ли се, че може да видите книгите игри на подобни форуми? Да, книги е хубаво, да. Здравейте, момчета! Играете ли книги игри? Да, играем с това време. Радвате ли се, че може да видите жанра, когато се възражда? Епично нещо, без тях няма как. Едно време беше доста забавно, когато още нямахме свободен достъп. Това, че сега има World of Warcraft, не значи, че не може да има и това. Според мен, обаче трябва да се вкарат нови неща в книгите игри, за да може новите фенове и тези, които не са нови фенове, тези старите фенове, които са чели, да се насетят на нещо наистина много и стойностно. Бихте ли се записали в нашия форум и нашия сайт? Книгиигри.net. Аз дори не знаех, че има. Книгиигри.net. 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 Давай. Книгиигри.net. Пак казвам, със сигурност се чувствах все едно сме си на мястото тук и много се радвам, че ще има още много фестивали като този. Така че доволни сме. Окей, мерси. И аз. Чао, чао. За книгиигри.net Мацки и автори снима Козия. Айде, чао. Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък.